Здравейте, Майнкрафтери! Отново съм аз, CP Gamer. Midfrost сега затвори, след един час ще продължим с клипа. Явно ще трябва да рендвам, което ми е тъпо, нищо. Sony Vegas Pro 12 ще се рендвам. Ще рендвам, не ще се рендвам. Та... Днес играем в един американски сервер. Европейски, американски, абе, на английски, бе. Това е добре. Не харесвам по принцип български сервери. Сървърът се казва WoWcraft и е Minigames Survive... Не, моя грешка. Minigames PvP Faction... PvP... друго какво имаше? Minigames PvP Faction... Да, ти бях го казал, абе... Да, толкова се. Minigames вече са изключително много и ще напишем... Лоби. Дали се пише лоб? Да. Мисля, че... Let's go. Да. Добре. Skywars. Skybox. Skywars. You are not permission to edit your inventory. Okay. Bullshoot. Това не го знам, Quick Out, не знае, но Skywars сте, Skywars 1, едното е ОК, не става, другото ИП. You can on server full, ОК. Okay. Hide and seek, ОК. Okay. I'm ready to the play. One, two, three. 1, 2, 3, 3... What is this man? Hotel 3. This game already to started. Fuck you. Ah, this game already to started. Okay, okay. Sorry. Sorry. Fifteen seconds. Те. Ами гледайте много як, нали, събра. Као. Готови? Едно. Let's go! Let's go! Off. Waiting. Какво чакаме? Какво става тука? Стига. А, ето. Окей, трябваше да стане на waiting. За да стартирам към играта. И тъй. Към. Енклас блок, окей. Фрика ми си малко ни, много ми е тъп скина. Фрика ми си малко ни, много ми е тъп скина. Фрика ми си малко ни, много ми е тъп скина. Фрика ми си малко ни, много ми е тъп скина. Пък и дрите са изобщо без скина. Аре, спри ме аканци. Що няма скин? Аз сигурно съм на 1.75. Аз на 1.79. Аз още съм на 1.75. Заради скина вече не заради. Фрика ми си малко ни, много ми е тъп скина. 3, 2, 1, go! Go! Go!
Fuck you! Waiting! Какво чакаш, бе? Още двама плеери. Оф. А, ще дам направо на пауза, че... Така. Йей, почнахме. Аз съм някакъв шибан бог. Прощайте за израза, но не съм шибан. Това е блок оф клас. И не знам къде се намисля. Се намисля там, където никой няма да ме разбере. Демек тук. Добре. Никой не ме знае. Ама никой не ме знае. Който е на главата ми, бе? Бах. Бах тихия да имам. Къде се скрия? Къде се скрия? Някаква следа тук, видимост. Така, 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 така. Може скрия някъде дори. Единият сикър го виждам тук. Бахти лагер е този. Посадка. Другия не го виждам. Ето го, ето го. Идва насам, идва. За какво са дали точно имам меч, бе? Кнокбак е едно, четири атак. Не беше колко кнокбак три поне. Аре! Федера Фелинг. Да имах някакви сетове. Те. Четири маса сикри. И девет са хайдер. Окей. Надявам се никой тапанара не се сети, че съм тук. Тък му ще тръгна. Да тръгна ли? Не, не тръгна. Не тръгна ли? Върнаха се. Добре. Тръгвам. Мене то тук няма... Де се скрива? Де се крия се? Криса някъде, криса. Тук се скрифа. Давай, едно. Така, ще имам малко нещо си да се успокоя. Спокоен съм. Те са точно под мене. Не са ме забелязали. Имам и точно 128 секунди. Добре. Окей. Да не ме разбере. Ще та бия и съм дължи. А! То снимал видео. Добре. Още съм видели. То с тук още не мога видео. Добре. Той не идва към мене. Нищо, че се приближава. И не дойде към мене. Вайда, не дойди. Върни се, бе. Къде отиваш? Върни се. Върни се. Върни се. Ще стоя на едно място. Те боко не са инча. I'm breaking X. Що за глупост е това? I'm breaking X. Block of glass. I'm breaking X. Enchanting. Yay.
I am OP. I am King. Така. Добре. Добре. Ще стоя тук. Да отнесем видели. 6, 7, 8, 7, 6, 7. Колко са? Още сме 9. Seeker. Ааа! Видя, ма! Мамичката ти мръсна. Мама ти, мама ти, един хайдер остана. Как ма предсакаха, ще ти м... Загубих. Добре, тъпа игра. Загубих, тъпа игра, добре. Искам Skywars. Skywars искам. Искам Skywars. Искам Skywars. Чуваш ли ма котикам? Не бе, Skywars искам. Което ми? Дует, дует, дует. Ей, аз съм много готин. Hide and seek. Хага, хага, хайде. Creative, Skyblock, Survive. Survive? Click to connect. You are not per permission click. Бля, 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 бля. Hope, Bullshit, искам Skywars. Give me Skywars. Give me Skywars. Player menu, what, purchase, quote, website, VIP, head, head. No, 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 no. Имам вода, мало съм готов, нещо. Какво ли да гориш? Аз горя. Баш голата ли бе? What the fuck, от някаква огнена грива. Аз горя, бе. Diamond plate. Малко да се екипирам към diamond. Какво ма гледаш бе? Не си виждал човек с огън на главата и diamond set. Аз съм невидим. Ап. Невидим съм. Аз съм човека с гореща глава. Добре, така, така. Не, беше това. Не бе, фък. Така. Къде отиде? Глеба. Така. Така. Ей, това е, космонавт. Ма не видим космонавт. Е, това е друго нещо. Нямам глава. Изобщо тя нямам. Hide and seek. Пипи. Да отидем малко на пипи. Здрасти, ако могляш. Какво стана? А. Така. Хоп, клик, дрън, дрън, дрън. Пакам то кит пипи, нищо не се вижда, пален мрак бах ти, нищо. Отделя се взема седба. А, като с компас. А, ето. 70, конец, дрън, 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 30. Фри! Ей, аз съм фри. Айде, готови сте. Аз не умрях. А, бягай.
Кома гониш бе, бълък? Ела тук, сега ще кажа с на тебе. Ела тук бе, ела тук бе. Ела тук бе. Ела сега ще кажа с на тебе. Не бе, бате, нема би бе. Бате, не бе. Бате. Къде си бе, бате? Обима. Как му е така простотия бе? Аз скоча тук и ще ги избия сега, гли. Ям си ябълката, само си взям ябълката, ще красна тебе. Само, ела ми тук, ела ми. Ела ми тук, ела ми. Не бе, бате, нема би бе. Нема би бе, гли, колко си много бе. Мама ви мръсна дева. Аз само на та хва на тебе ще ти казвам тебе. Пак ли мога? Мама ти мръсна. Афакали. Афакали си бе, мама ти. Терлива смата на дева. Пак му убих. Убих ли някой по него? Никой не съм убил. Фиг глупости бе. Не е честно, те са хакери. Нодус! Нодус! Екстрей! То се даймонд! Аз изчезвам. Даймонд, моля та не ма би. Мама ти шива на дева. Ако бях даймонд, ще кая на тебе. Ма не съм. Мама ти шива на дева и даймонска. Аз не мога да купя някакъв коин или какво да купя? Айрон, 70 коин. Тук имам 27, да. То си е даймон, да ще чудам. Охо! You get me? На каре? На каре, брашляк? На каре, бе, на каре, бе? Абе. На каре така ще тръгвате. Мама ви мръсна. Елате ми тук, елате ми. Елате ми, аз ще кажа на те. Седам. Елате, аз ще кажа на те. Аз ще кажа само ела. Обиха ма, ей, браво. Веднъж аз някой да убия. 51 коинта. Добре. Джарамай! Убил е този без броня.
Мри бе, куче, мри бе. Умрях. Добре, бих един, но умрях. Още малко и ще има заедно. Окей, умрях. Нищо. Все три мани. Никой не съм бил. Така. Отгоре има TNT. Много ми. Охо. You catch me, какво става? Мой човек. Аз мрах. Я си дам събия, бе. Я смога събия, гледай какво събия. Нудус? Нудус? Едам се вижда тук, бахте тръмниците. Ви са бити, аз изчезвам. Не бе, бате, не бе! Мама ти мръсна, де бе, Кирлио. Аз само да останах демон, че ти кажа тебе. Даймон да маска са. И загубих бронята. А, отказвам се от тъпа игра. Това беше от мене, довиждане.